Хайде заедно да почистим основно банята, която вече наистина имаше нужда. Малко реалити чек, защото никоя къща не изглежда така както в Инстаграм. Подготвила съм се пръксмокачката да я измия и започваме. Изхвърлям на събралите се празни бутилки, а всички кърпи отиват за пране. В момента използвам ето този препарат за баня и съм доволна, а ето тази гъба с дръжка ми е супер удобна. Относно пръксмокачката, почиствам всяка една част по-отделно, по ето този начин, просто с вода. Такава четка, която е скосена, е много удобна за аглите, а конкретно на тази и главата й се върти, което е още по-удобно. Напускаме тотално естетик зоната с ето тези кадри, но това също е част от живота ни. Ще ви кажа 2 трикчета, които правя. В чашката за четката за тоалетната пълня догоре винаги с препарат, а в кошчето за боклук слагам 2-3 тампончета, напоени с омекотител. Местим се към следващата зона, а именно мивката и всичко, което се случва покрай нея. Пръскам отново със същия препарат, както и със същата гъба. Ако това клипче поне малко ви мотивира да изчистите банята си, последвайте ме. Много е хубаво да имаш огромно огледало, докато не трябва да го изчистиш. Отсушавам цялата баня и съм готова да умра. Чао!